Полицай в престрелка с наркодилъри. Това са новините в петък. Здравейте! Хванаха пиян шофьор, тръгнал да вози деца на екскурзия. В София друг пил шофьор блъсна дете на пешеходна пътека. Ами една бира съм пил преди да тръгна. В пика на летните отпуски пътуването към Гърция по-бавно. Задръствания на кулата заради ремонти. В деня на детето разказваме как България отбеляза празника. Всички деца да са здрави, щастливи и късметливи. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Серия тежки инциденти с пияни шофьори и деца на 1 юни. Пиян шофьор, рецидивист на пътя, е седнал зад волана на автобус, пълен с ученици в Златоград. Друг употребил алкохол, удари с джипа си дете на пешеходна пътека в София. И така, репортерите на Нова по водещата ни тема, първо към Златоград, Димитър Иванов е там. Разкажи ни за тази история. Добър вечер. Това е паркинга, на който рано тази сутрин в 7:30 десетки ученици, родители и учители са в очакване на мечтаната екскурзия до Банско, която на всичкото отгоре е и с учебна цел. Обаче се случва така, че единият от шофьорите на автобусите при рутинната проверка на полицаите, която е задължителна преди потегляне на автобус с деца, дава проба на дрегера от 1,28 промила алкохол. Това забавя с часове тръгването на децата. Интересното в случая е, че този шофьор вече е бил глобяван два пъти за шофиране с алкохол. Веднъж е причинил катастрофа, а веднъж има акт за неспазване на пътните знаци. Всичко това е ясно и на полицията. Как се е стигнало до тази ситуация, проверихме с колегите Илиян Велков и Цеца Алексова. Екскурзията до Банско е организирана от учители и родители и има образователна цел. Възмутени са, че пиян шофьор може да седне зад волана и да вози децата им. Защо не са хубави тези работи? Те ни разказаха, ние нищо не знаем. Фирмата туроператор от Стара Загора е наела превозвач от Царево. Автобусите пристигат в Златоград и тестът с дрегер на единия шофьор отчита 1,27 промила. Заяви, че предната вечер с нощи, т.е. е консумирал известно количество алкохол, но твърди, че не е оказал влияние върху физическите и психологични способности, могъл е да кара. И е карал от Стара Загора до Златоград. Затова и ще понесе сурово наказание. Ако кръвната проба потвърди над 1,2 промила, отива на съд. Свързахме се с работодателя на шофьора. Учуден е, защото водачът имал 12 години стаж във фирмата и до сега не е имало проблеми. То е ясно, че ще бъде уволнен от фирмата за това, което е направил, и предполагам санкция за заплата. Една заплата, която има, тя ще му бъде държана. Повече от това нямам как законно да го накажем. А от фирмата туроператор обясниха, че видимо шофьорът не е изглеждал пиян. Надяват се, че случката няма да се отрази на пътуването на децата, което продължи с друг шофьор. Във вчерашния ден той беше свободен, почивал е. В ситуацията ние бяхме с трима водачи, двата поеха управлението на автобусите. 3-4 години тези учители ползват тази туроператорска фирма, винаги са били доволни и така са с родители, така че нямало е никакви проблеми. Резултатите от кръвната проба на шофьора се очакват следващата седмица. А в София пиян шофьор блъсна дете на пешеходна пътека. Инцидентът е станал на столичния булевард Дондуков, района на Първа английска гимназия. Тина Ивайлова сега за този случай. Здравей, Тина! Здравейте, намирам се на мястото на инцидента, а той става малко след 1 часа на обяд. Момичето е блъснато с този автомобил зад мен. Сега установихме, че в него е имало и пасажер. Той в момента е в автомобила в очевидно нетрезво състояние и продължава да пие алкохол. Какво точно се е случило? Момичето е тръгнало да пресича от тук, от тази пешеходна пътека. Имало е и спрял автобус и затова шофьора твърди, че не е видял момичето. Ето какво казаха свидетели и самия шофьор за случилото се днес. Ами една бира съм пил преди да тръгна. Оказахте ли първа помощ на детето? Да. Една бира не може да отчете 0,68. Може, който. Нещо друго пихте ли? Не. Бях на спирката. Така? Момичето тръгва да пресича. Един мерцедес, ето този, който е пред вас, я удари, я фърли на 3 метра.
след което се забива в усрещната страна в друг мерцедес, след удара с момичето. Вие не я видяхте ли какво точно се случи? И после се беше показала ръката и аз извих рязко и се удари в друг автомобил. И... Кой ви показа ръка? Момичето си носеше кафето преди... Прискочи зад трамвая. 14-годишното дете е настанено в Пирогов в детска травматология. Предстоят и операции, защото има счупени крайници, но е вън от опасност за живота, съобщиха ни от болницата. Тина Ивайлова за поредния инцидент на пешеходна пътека. Криминална история от София. Полицай в престрелка с наркодилъри. Екшенът се е разиграл тази нощ около 2:30 на столичния булевард Иван Гешов. След засичане на пътя от едната кола, слезли трима мъже и започнали саморазправа с другия шофьор. За да се защити, той извадил оръжие и стрелял. Успял да рани един от нападателите, но и се самонаранил. И двамата са с огнестрелни рани в областта на ръцете и са без опасност за живота. По информация на Нова, тримата нападатели са криминално проявени за наркотици и кражби на коли. Сред тях са мъже с прякори, жабата и китаеца. А полицаят, произвел изстрели, е на 28 години и работи в специализираните полицейски сили. По време на инцидента той не е бил на работа. Украинският шофьор на камиона, който уби на магистрала Тракия млад мъж и бременната му приятелка, остава за постоянно в арест. Това реши окръжният съд в Пловдив. Пред магистратите шофьорът се разплака. Скажите, що случило се? Не помня. Пред съда 28-годишният шофьор Станислав Писвар заяви, че е готов да даде собствения си живот, за да върне този на семейството загинал на магистралата. Каза, че съжалява и поиска да бъде освободен. Аз много ви моля да извините някъде в полета, а именно в парична гаранция. Съдът обаче отказа с мотива, че като международен шофьор и без постоянен адрес у нас, той може да се укрие или да извърши друго престъпление. За делото от Украина дойдоха майка му и съпругата му, но запазиха мълчание. Скажите, он какъв човек? Скажите, какъв човек он? Днес стана ясна и причината за тежката катастрофа. Украинският шофьор не е спазил пътната сигнализация, оказваща, че на магистралата се извършва ремонт. Първо се ударил в количка със знаци. Няма данни за заспиване. Има данни, че пред него се е движил друг товарен автомобил и очевидно е разчитал да следва траекторията на другия на автомобила, който се е движил пред него. И в момента, когато предния автомобил е завил по лявата лента, явно се е стреснал от появилата се пред него автори марки на пътните служби. Завива рязко вола наляво и е навлезнал в насрещната лента. Според защитата обаче вината за катастрофата не е на украинския шофьор. Знаците били поставени неправилно. Съжалявам, но на 200-300 метра от пътния участък, който се ремонтира да се поставят пътни знаци на магистрала, това е, меко казано, безумие. Той не е имал според мен никаква възможност да реагира адекватно. На 200-300 метра с тежкотоварен камион, как може човек да спре? При катастрофата загина младо семейство от Бургас. 34-годишните Северина Коларска и съпругът Ивайло Минчев пътували за преглед при лекар в столицата. Жената била бременна в седмия месец. Днешното решение на съда не е окончателно и още следващата седмица украинският шофьор ще обжалва. За новините на Нова, Богой Бекриев. В началото на лятото ремонт затруднява преминаването на границата с Гърция през Кулата. От гръцка страна са започнали ремонтни дейности, които ще продължат около месец. Екатерина Николова от граничния пункт сега. Кате, слушаме те. Добър вечер. През следващия месец трудности тук определено ще имат шофьорите. Ще се чака също дълго, така се предполага. Така че съветът на граничните власти е шофьорите да бъдат търпеливи. Показваме ви. Ремонтът започва от тук, няколко метра от гишетата за обработка на документи. Ремонтира се крайното дясно трасе на пункта. Именно това налага и целият трафик на леки коли, микробуси и автобуси да бъде пренасочен и той да минава за няколко метра в насрещното движение, след което отново да се влива в движението посока Гърция. И това ще бъде така поне около месец. Нека видим още.
от средата на седмицата граничен пункт Кулата посреща пътуващите с ремонт. Изненада и дано да го довършат по-бързо с много качество, защото трябва да сте лице на Европа. Гадно е! Гадно е! Гадно е оперативно! Личи се, че е България! Затворено за движение е крайното дясно трасе на изход от България за полагане на циментова настилка. Заради ремонт на трасето посока Гърция, движението на леки коли и бусове се пренасочва в усрещната лента. Това означава, че трафика от леки автомобили и автобуси се отклонява в насрещното, където е изградена лента с временна сигнализация и знаци, след което този трафик от насрещното отново се включва в излизащо трасе на около 20-30 метра преди кабинките и вече се разпределя на 4-те гишета съответно за гранична проверка. За временната организация са поставени пътни знаци и конуси. Очаква се ремонта допълнително да утежни трафика през пункта. През целия този месец ще бъде затруднено много движението, тъй като тези маневри, които правят автомобилите там, отнема време, трафика е изключително интензивен. Нещо ненормално, но нормално е за тази обстановка. За съжаление, ще чакаме по-бързо да свършат и така. Всичко е нормално в България. Не се очудвам. И няма да се променят нещата. И опашките си едни и същи, всичко си е по-старому. Българските гранични власти призовават пътуващите към търпение, както и да използват алтернативни маршрути по пътя към Беломорието. А ето и алтернативните маршрути. Това са граничните пунктове Илинден екзохи, Златоград, Маказа, Ивайловград, Капитан Петко Войвода. И още нещо важно да припомним. От днес до 15 септември в сила влиза лятната забрана за движение на камионите в най-горещите часове през уикендите по най-натоварените пътища и магистрали. Катя, благодарим за информацията. Екатерина Николова, директно от Кулата. Държавата да регулира автобусните превозвачи, за да привлече хората към влаковете. Това предложи финансовият министър, от когото се очаква да отпусне пари за спасяването на железниците. А как ще стане това? Велина Сашева повече по тази тема. Велина. Железницата да е избора на хората, иска финансовия министър. Затова предлага на транспортния да разреди графика на автобусите. Били нелоялна конкуренция на влаковете. Автобусните превозвачи веднага отговориха с контрапредложение – да се закрие БДЖ. Разговора за избора влак или автобус тръгна заради малко над 20 милиона лева, които финансовото министерство ще отпусне от фискалния резерв, за да спаси БДЖ пътнически превози, което е с запорирани сметки. За да тръгне на добре ЖП транспорта, първо трябват пари. Държавата ще даде, а БДЖ ще ги връща. Ще дойдат от фискалния резерв. Тук проблемът не е само да се плати сметката. Тук трябва да се положат целенасочени усилия. Железопътният транспорт наистина да се приоритизира. А това значило хората да избират влака по-често. Разбира се, не е ставало без реформи. Има отсечки, не цялото трасе, по които може да се развива много висока скорост. За съжаление, за да се развие тая много висока скорост, ние трябва да имаме подвижен състав, който да го позволява сиреч влакчета и вагончета. Можело да се измисли и държавна политика, която да промени работата на превозвачите. С прецизиране на маршрутите, броя на автомобилите, които се движат по тези маршрути. Не е и нормално на всеки 15 минути по направлението, примерно Бургас, да тръгва автобус и ние да очакваме, че някой ще се качи на влак. Тогава държавата трябва да избере или ще има влак, или няма да има влак. Доста екзотично. На екзотичното предложение на финансовия министър превозвачите реагираха критично. Нямало как да стане. Ама нали сме на пазарен принцип? Защо трябва да пътува в БДЖ, ако иска той с лека кола или с автобус или с самолет? Тогава викам да съкратим и самолетите за Варна и за Бургас. Според транспортното министерство, идеята на финансовото е криво разбрана. Не сме мислили в тази посока. Ние мислиме в посока изравняване на възможностите на всички видове транспорти, така че те на пазарен принцип да имат една реална конкуренция между тях. Кратка разходка на централната столична ЖП и автогара показа. И за всеки автобус, и за всеки влак си има пътници. Включително за пътническия с прикачване през Перник за Кюстендил. Реших, че ще е малко по-комфортно, отколкото с автобус, пък и времето за пристигане е почти същото. Елиза е тръгнала за научна конференция по история, с любопитство към ЖП приключението. Не съм се пътувала с влак, откакто бях много малко. Ами поръчетох, че електрическа мотриса Siemens трябва да ме очаква. За да се придвижи от Ливърпул през София до Сватба в Плевен, Стюарт избира друг вариант. Защо избрахте да пътувате с автобус? Така ми каза момчето, което се жени. Било най-лесният начин да стигна до там.
По данни на БДЖ, с влак през 2017 са пътували 21 милиона души. Според оценката на превозвачите, на автобус са се качили поне 5 пъти повече. За новините на Нова, Велина Сашева. БДЖ товарни превози остана без вътрешно фирмен контрол. Целият отдел е закрит след поредица от разследвания на Нова, в които двама служители разкриха документи за фиктивни ремонти на локомотиви с хиляди левове държавни пари. Според съкратените това е наказателен акт на БДЖ заради думите им пред камера, а от дружеството обясняват действията си с структурни промени. Репортаж на Марин Николов. Възможно ли е да закрият отдел от 10 души, за да съкратят трима? Една гимнастика с цел да бъдем отстранени, за да може да се спре с изнасянето на истината. Останалите 7 човека, доколкото знаем, ще бъдат назначени на други позиции. Не ви уволняват, а ви съкращават. Да, точно така. Не ви уволняват, а ви съкращават. Ако ние не бяхме прави, имаха 4 месеца на разположение ръководството на БДЖ да предприеме срещу нас нужните дисциплинарни мерки. Петър е служител на товарни превози. Работата му е да разкрива нарушения в държавната структура и да ги докладва на шефовете. Не вижда реакция, твърди, че не е чут и говори пред камера. За кражбите на гориво, за футболисти на заплати в БДЖ, които не идват на работа, за афери с охраната на дружеството. Георги е близък на Петър, а Борислав е човекът, получил заплашително обаждане, след като изнесохме негови доклади за фиктивни ремонти на локомотиви. Ти си мъртъв, знаеш. Позначи това съм мъртъв. Съкращенията идват седмици, след като Министерството на транспорта обяви, че в БДЖ няма нарушения, а по нова ви показахме нови данни за нередности с ремонтите. Чувствате ли се мъртъв в момента? Сега се чувствам още по-жив. Може би БДЖ се нуждае от футболисти, а не от хора, които да показват истината. БДЖ пусна телеграма до служителите от цялата страна, съкратените да не бъдат допускани до сгради и обекти на товарни превози и, цитирам, да не им се предоставят информация и документи по какъвто и да е повод. Просто това е страх от истината и от страх някой да не разкрие как се управлява БДЖ в момента. За нова от БДЖ обясниха съкращенията с решение на съвета на директорите за структурни промени. Законът налагал да има два нови отдела за предварителен и последващ вътрешен контрол в БДЖ, а Петър, Борислав и Георги не отговаряли на изискванията за образование одитор. Заместник министърът на транспорта и председател на съвета също коментира казуса. Да разбираме ли, че абсолютно всички служители ще им бъде намерено място? Ако тези хора имат нужната квалификация, нужното образование и има такива позиции, където няма хора, защо не? По данните за афери и източване на пари от ремонти в БДЖ работи и прокуратурата. За новините на Нова, Марин Николов. Сега енергетика. БСП е с предложение мораториумът за строителство на атомната централа Белене да отпадне. А преди пускането в експлоатация на газовия хъб Балкан, който ще се захранва с руски газ от газопровода Турски поток, кабинетът трябва да получи яснота дали само ще събираме такси от транзит на газ или България ще може и да продава. Дали мораториумът за строителството на АЕЦ Белене да отпадне, депутатите ще решават следващата седмица. Преди управляващите да са внесли официално предложението за отпадане на забраната, от БСП ги изпревариха. Проект за решение, с което отменяме решението, което беше взето през март месец 2012 година за прекратяване на строителството на ядрена централа на площадката на Белене. Според левицата, ако парламентът отмени предишната си забрана, това ще е ясен знак за рестарта на проекта за нова ядрена централа. Междувременно министрите от кабинета внесоха по-голяма яснота за резултатите от правителствената визита в Москва. През България ще минава тръбата за от Турски поток и ние всъщност ще имаме възможност да транспортираме природен газ. Други количества ще имат възможност да се търгуват съответно. Министрите, които бяха включени в делегацията, уточниха, че нямало как още сега премиерът Борисов и руският президент Владимир Путин да уточнят количествата, които ще текат по тръбата към България. Това ще бъде въпрос на детайли, на технически решения, които ще станат ясни в хода на разговорите, които тепърва започват. Предвид амбициите на руската страна, кога ще започне снабдяването с газ по това трасе, мисля, че ние имаме срок по-малък от година да приключи тази техническа работа. Вицепремиерът Томислав Дончев уточни, че въпросите с българската тръба, отклонение от Турски поток, трябва да бъдат съгласувани с Брюксел и да не противоречат на европейското законодателство. Ако не успеем да убедим нашите европейски партньори, че това, което предлагаме, съответства на европейските правила, ще имаме проблем.
Затова няма да си позволим да водим тези дебати зад гърба на Европейската комисия. За новините на Нова и на Гълъбова. Сега здравеопазване и здравни грижи. Майките на деца с увреждания обявиха безсрочен протест. Този път те издигнаха палатков лагер зад парламента, а междувременно социалният министър обеща на недоволните родители реални промени. Репортаж на Марина Малашева. Майките на деца с увреждания отново излязоха на жълтите павета, но с намерението да останат там по-дълго. Отидоха зад сградата на парламента, където бяха издигнали палатков лагер. Люби едно прекрасно дете с аутизъм, което може всичко да научи, стига да има нужната подкрепа. Има я само единствено на мои мускули. Не и от държавата. Искаме просто промяна на цялостната система и политика по отношение на хората с увреждания, защото в момента такава няма. 600 лева от депутатската си заплата даде Корнелия Нинова на възрастна жена, която сама отглежда внуците си. Знаех, че може би ще има и такава реакция. Правите си пиар с нещастие на хората, знам го. Но съм казала преди един месец. Всеки месец тези пари ще отидат при някой болен човек. Сега е много трудно. Да, но за бъдеще не е така, да се оправят нещата. Протестиращите майки признават, че сами избрали при кого да отиде част от депутатската заплата. Всяка, на която се обадих вчера и казах, че Корнелия Нинова има намерение да дари част от заплатата си, нито една от нас не прие такова дарение. Ние не се бориме за пари. А баба Роза реши да дари половината от сумата на онкоболен мъж. Разделих я с него, защото той има 4 дечица и знам какво е да нямаш. При протестиращите отиде и социалния министър. Пред майките той обеща промени в нов закон, по който се работи в момента. Ще работим и за това, което вие формулирате като лична помощ. Ще работим да се случи и тази социална оценка, базирана на индивидуалните потребности. И поне част от проблемите да решим с този закон. Аз не мога да ви обещая, че всичко с магическа пръчка ще се промени, ще се реши. С уважение съм към вашите искания. Надяваме се да е в съвсем близкото бъдеще. Вече 6 протеста минаха. Надяваме се поне сега да ни видят и чуят. За това протеста имаше само начало, но не и край. Докато майките не видят изпълнени дадените обещания, палатковия лагер ще остане за сградата на парламента. А с това съобщение молят всички да се въздържат от вандалски прояви. А новия закон за хората с увреждания ще е готов до края на юли. За новините на Нова, Марина Малашева. И други здравни проблеми. Договорът на страната ни с Евротрансплант ще бъде подновен най-рано до няколко седмици. Това обяви здравният министър. Повод са протестите на пациенти, които чакат за белодробни трансплантации в чужбина. Без подобен договор, клиниката във Виена, където до момента са направени 7 трансплантации, отказва да приема българи. И въпреки, че споразумението е изтекло миналия май, здравните ни власти са подали молба за ново миналия месец. Наистина водим интензивни разговори за евротрансплант. Не искам да се ангажирам с конкретен срок. Мисля, че са ни необходими няколко седмици, за да финализираме тези разговори. Търсиме и други болници, не случайно, и в това в няколко държави. Работиме по отношение на обучение на български лекари за извършване на трансплантация, в това число и белодробна. Голяма промяна в Испания. След близо 7 години на власт, министър-председателят Мариано Рахой беше свален. Очаквано вотът на недоверие срещу него успя. Новият премиер е лидерът на социалистите. В миналото Мариано Рахой е оцелявал във вотове на недоверие, но днес чудото не се случи. Няколко партии се обединиха и свалиха министър-председателя. Беше чест да водя Испания и се гордея, че я оставям в по-добро състояние, отколкото когато я поех. Повод за свалянето на Рахой станаха поредните разкрития за корупционни схеми при финансирането на партията му. Досегашният премиер беше първия, който поздрави наследника си на поста. В Испания наричат 46-годишния професор по икономика Педро Санчес красавеца. И въпреки, че днес е победител, новия премиер е изправен пред трудна задача. Неговата социалистическа партия има едва 84 депутати в 350 местния парламент.
Някои прогнози сочат нови избори. Наясно съм с предизвикателствата, които стоят пред мен на новия пост. Ще работя за реформирането и модернизирането на страната, както винаги е правила социалистическата партия, когато е била на власт. Същевременно ще се погрижим за многото хора, които живеят трудно и страдат от социалното неравенство. Въпреки неясните перспективи пред новия кабинет, пазарите приеха новината за промяната положително. Облекчение в съседна Италия, след като новият кабинет положи клетва и стана ясно, че предсрочни избори няма да има. И въпреки това всички погледи са отправени към Рим. Това е единственото правителство в Западна Европа, съставено изцяло от популисти. Какви са настроенията в Италия? Това ще разберем сега от Антуанета Николова. Здравейте! Популистите взимат властта след 3 месеца трудни преговори, обрати като в сапунен опера. Държавният глава само за няколко дни даде мандат на 3 пъти, а борсите изпаднаха в паника заради хаоса в Италия. Дебютант в политиката става примерно, други назначения в кабинета са не по-малко куриозни. Il професор авокато Джусеппе Конте, президенте del Consiglio dei Ministri. Новият италиански премьер Джузепе Конте може да се похвали, че беше номиниран за премьер 2 пъти. Неговия кабинет е формиран от 18 министри, 5 от които жени. Ще работим здраво, за да постигнем политическите си цели. Ще работим здраво, за да подобрим живота на италианците. Конте е доста колоритен, което предизвика истинска експлозия в социалните мрежи. Критикуват го, че раздул биографията си с несъществуващи постижения. Върнах се. Биографията си ще сложа 2 пъти премиер. Лидерът на ксенофобската партия Лига, Матео Салвини, става вътрешен министър. С интерес се чака как ще превърне призивите за масова депортация на емигрантите в работеща и отговаряща на законите политика. Силно иронизиран и младия лидер на популистската формация 5 звезди. Луиджи Ди Майо никога не е работил нищо, а сега ще бъде министър на труда. Веднага в интернет се появиха шеги. Първото ми работно място ли? Министър на труда. Пише на този шарж. Ще им дам кредит на доверие. Малко съм притеснен от министрите на 5 звезди, но тези от Лига изглеждат по-подходящи. Трябва да са малко по-тихи и да работят повече. В момента, докато говорим, какво са свършили? Прекалено много празни приказки. Добрата новина от Италия е, че формирането на правителство успокои международните финансови пазари, а лошата е, че въпросът дали се задава по-мащабна евроскептична вълна, застрашаваща целостта на Евросъюза и единството на валутата, остава актуален. Информация на Антуанета Николова от Рим. Благодарим ти. В Германия 2 лъва, 2 тигъра, ягуар и мечка избягаха от зоопарк. В град Люнебах беше обявена тревога. Хората получиха предупреждение да не излизат на открито. Пожарникари, полицаи, ветеринари и дори ловци от местни и ловни дружинки се включиха в преследването. Няколко часа по-късно всички опасни животни бяха на лице. Мечката е била убита, всички други заловени. Причина за бягството били наводненията в района, терасклад или ограда, която мечката пробила. Европейският съюз стартира процедура срещу Съединените щати заради митата върху стоманата и алуминия. Брюксел официално се оплака в Световната търговска организация и поиска решаване на спора от независим арбитър. Като следваща стъпка се планират мита върху американските стоки. Първи в списъка са портокаловия сок, уискито, джинси и дори мотоциклетите Харли Дейвидсън. Междувременно Канада вече налага мита върху американски стоки за близо 13 милиарда долара. Това развитие засилва опасенията от търговска война. Отново у нас хиляди психично болни хора чакат да бъдат настанени в институция, но няма място. В същото време стотици здрави живеят в психиатриите, но не могат да си тръгнат, защото няма къде да отидат. За болните сред нас и здравите, които мечтаят завинаги да останат там, където никой не би искал да попадне. Тина Ивайлова и Десислав Митов разказват. Баща ми не иска да ме гледа, майка ми не иска да ме гледа. Мечта един ден да стане, да се ожена и аз и аз да си имам деца. Имам близки, обаче не идват на свищане. Ние се обичаме все пак, нали, като род. Имаме и порошки, имаме и грешки. Никой не ще ме приеме на работа, защото обществото ни не ще уйдете навънка.
Здравейте от местата, където в повечето случаи входът е принудителен, а изход няма. Психиатрите. Имам един пациент тук, който каза, ако ме изпишете, аз ще отида да убия някой, да направя някоя беля, за да ме върнат обратно в болница. Къщата му се е самосрутила и няма къде да отиде, няма други близки. Без дом и без близки. Психично болни хора извършили тежки престъпления. Според закона те не са виновни, а болни. Обществото и близките им обаче са им дали друга присъда. До живот без право на замяна. Е, кой ще бъде убит? Вие бихте добрали. Обществото не иска лудите. Не. Обществото е полудило нас. Лекарите ги наричат вечно наши. Те са трайно настанените. Много от тези пациенти, състоянието им позволява те да провеждат лечението вкъщи, но или няма къде да отидат, защото са станали обект на имотна измама, или близките не желаят да полагат грижи за тях. Имаме случаи, които на болен, който извършил убийство срещу майка си, и той самия сподели пред нас: добре, докторе, извършил съм убийство, ако бях лежал в затвора до сега, да съм си излежал присъдата и да съм си заминал. Тук съм вече 18-та година. Кога ще изляза, аз не мога да му отговоря. А той е в добро състояние. А той е в добро психично състояние. Той се лекува 18 години. Мечтаеш ли си за нещо? Мечтам си време за майка ми, наважно, защото майка ми е стара вече, нали? Да съм при децата. Да си гледам лучето си в мачи. То знае да играе. Майка му го записала на танци. Темата на Нова. Тази неделя след централните новини. А в Деня на децата, 1 юни, дойде новината за безплатна детска градина за децата в предучилищна възраст. Предложението е на омбудсмана Майя Манолова. Сега родителите плащат такси и за последната група в детските градини от 10 до 60 лева месечно. Вивалди за по-добър сън, а след това следобедна закуска. За храната на децата и в предучилищните групи в София родителите плащат по 60 лева месечно. Стига да бъде възможно да се заплаща от държавата, би било прекрасно, разбира се. Но на този етап ми се струва, че е по-важно да заплащаме учебните пособия на децата. След като училищното образование е безплатно, задължителният предучилищен преход също трябва да е безплатен, настоява омбудсманът. Посещаването на предучилищните форми на детската, градина е най-сигурното средство за неотпадане на децата в училище. Но властите напомнят, че обучението е едно, а храненето друго. Те плащат всъщност не за самата подготовка, а за храненето на детето, точно по същия начин, при който плащат за храненето на детето в училище. Така е съгласно Конституцията на страната. Там е записано, че отглеждането на децата е грижа на техните родители. В този смисъл няма как да очакваме обществото да заплати вместо родителя храненето на неговото дете, освен ако не става дума за социални категории. Справката на омбудсмана показала, че в 25 общини в страната в задължителните предучилищни групи не се плащат никакви такси. Като в Смядово, парите дошли от намаляването на заплатите на общинските съветници. Има много малко младо поколение в Смядово и дано да има деца, че да се запази детската градина. И все пак родителите на около 95% от децата в предучилищните групи плащат такси. В Бургас, освен твърда месечна такса, има отделна дневна такса за храната. Случва ми се и само да я карам примерно веднъж в месеца, за да мога, нали, да я запазя място, да не правя изследвания. Според изчисленията на Майя Манолова, ако таксите в предучилищните групи се плащат от държавата, ще трябват около 30 милиона лева. Започна петото юбилейно издание на Промяната, най-голямата социално отговорна инициатива на Нова. От днес до 18 юли се приемат кандидатури за новите социални предприемачи, които ние ще подкрепяме. А те са тези, които ще променят живота на децата и младите хора в България, разказват Наталия Герджикова и най-малкият ни репортер днес, Виктория Върбанова. Повече детски усмивки, не само на 1 юни, Промяната продължава да сбъдва детските мечти. Маргаритка, един от финалистите в Промяната от миналата година, прави празника за децата още по-хубав. Защо реши да правиш добро?
толкова си мила с този въпрос, че чак настръхнах. Ами, всъщност, нашия проект наистина прави много добро, защото усмихва децата, кара ги да пеят, да танцуват и да се веселят, да осъзнаят, че музиката е техен приятел, терапевт и другар. За този период от 2014 до 2018 проектите на промяната са помогнали на над 35 000 деца. Хиляди от тях са деца с увреждания, деца от институции. Друг от финалистите на промяната – Para Kids. Помагат на деца като 13-годишния Александър. Дете с аутизъм и епилепсия. Невероятно развитие има. Абдикирала ли е държавата от тези деца? Абсолютно. Оправяш се сам както можеш. Те могат много повече, отколкото повечето хора смятат, че те могат. Дори самите деца понякога не знаят колко много могат. Вече проектите трябва да се подкрепа не само на децата, но и на младежи до 24 години. Решихме, че наистина тази група е най-рискова, защото младите хора, които излизат до домове или хора с увреждания, много трудно се адаптират в обществото. А за родителите най-важно било на днешния ден да изпълняват желания. Искаме ни трансформери от тези, които ги искам за първи юни. Всички да са щастливи и всички желания да ѝ се сбъднат. От тази година може да станете част от промяната, като направите и дарение чрез SMS на 17777. Кандидатурите за промяната можете да подавате до 18 юли. За новините на Нова, най-малкият репортер Виктория Върбанова. За първи път честване на Кристо в Великобритания. Тържеството е смятано за кулминация на събитията на острова, посветени на европредседателството ни. Целта му – да запознае британците с твореца от български произход, направил художествени инсталации по целия свят. Ивомира Пехливанова проследи честванията. Прочутият музей Виктория и Алберт отвори врати за прожекцията на два филма, посветени на един от най-известните представители на съвременното изкуство. Граница на мечтите разказва за двамата братия Христо и Анания Вашеви, а Мост към Христо е посветен на последният му проект – плаващите кейове в италианското езеро Изео. Стотици пристигнаха в сребърната кинозала в музея, за да станат част от магията на Христо. Прожекции на филми там се правят само за заслужили артисти. Граница на мечтите потопи зрителите в двата паралелни свята на братя Евашеви, разделени от желязната завеса. Единият останал у нас, а другият тръгнал смело да покорява света. Това е един човек, който е следвал мечтите си, който е имал визия за времето, за себе си в това време. Творчеството и историята на Христо оставиха без дъх публиката. Невероятните инсталации на Христо са абсолютно неповторими. Въображението е даденост, но това да успееш чрез технологиите да трансформираш брилянтната си идея в реалност, трябва да е нещо много трудно. Затова той е велик артист. Другият филм «Мост към Христо» запечатва в детайли работния процес, но и вдъхновението, стоящи зад инсталацията «Плаващите кейове». Много светъл, много цветен разказ за последния проект на Христо в Италия. Видях го като много по-позитивен и много по-жив и вдъхновяващ човек от човека, който някога е напуснал страната си. Създава нова реалност и позволява на хората, които работят на проектите му, да станат други хора за известно време. Говорих с хора, които след това се опитват да се връщат дори към своята работа и ме е трудно. Казах, как ще живее нормално от тук нататък. Специален гост на събитието беше един от българите в екипа на Христо. В такива моменти, когато вече това нещо по някакъв начин се признава с хората, тогава осъзнаваш мащаба и означаваш значимостта на това, което си сътворил. А Лондон вече е в очакване на Христо, който за първи път ще реализира свой проект там. Това е така наречената мастаба. Трапецовидна купчина с впечатляващи размери от цветни варели в едно от езерата в лондонския Хайд парк. Инсталацията трябва да бъде официално открита на 18 юни и да остане в езерото до 23 септември. Ивомира Пехливанова информира за това. Благодарим. И отново към празника на децата. Песни, танци и опит за рекорд на Гинес, за масово миене на зъби на 1 юни. Следват усмивки от цяла България. Празнуваш на 1 юни? Ами, като се забавлявам. Всички деца да са здрави, щастливи и късметли.
пожелавам всички да бъдат щастливи и все така усмихнати. Ми нека да се усмихнати през цялата година децата. Честит празник на всички деца и на техните родители. И баби, и дядовци. До 22 часа се разделяме сега. Лека вечер. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.